края на това видео ще създадете собствен AI Agent, без да сте програмист и без да напишете нито един ред код. Ще разберете защо AI агентите са следващата голяма революция след ChatGPT и как още днес могат да започнат да работят вместо вас. Какво всъщност е AI Agent и защо всички говорят за него през 2026 година? Представете си ChatGPT, но вместо само да отговаря на въпросите ви, той може сам да изпълнява задачи. Това е AI Agent. AI Agent получава цел, анализира какво трябва да направи, използва различни инструменти и изпълнява необходимите действия, за да постигне желания резултат. Например, вместо да му кажете «Напиши ми имейл», можете да кажете «Намери информация за дадена тема, обобщи я, създай имейл и ми го изпрати». Агентът сам преминава през всички тези стъпки. Всеки AI Agent има 3 основни части. Мозък, който взема решения, памет, която съхранява информация и инструменти, чрез които взаимодейства с други приложения като Gmail, Google Drive или календар. Това е следващата стъпка след ChatGPT. AI, който не просто разговаря с вас, а работи вместо вас. А в следващите видеа ще ви покажа как сами да създадете такъв AI Agent, без да пишете нито един ред код. Защо това е следващата голяма революция след ChatGPT? Когато се появи ChatGPT, начинът по който търсим информация и създаваме съдържание се промени завинаги. Но AI Agent прави още една огромна крачка напред. ChatGPT чака вашите инструкции. AI Agent получава цел и сам планира как да я изпълни. Представете си, че трябва да проучите конкурентите си, да съберете информация, да напишете доклад и да го изпратите по имейл. С ChatGPT ще правите тези стъпки една по една. AI Agent може да ги изпълни автоматично като един цялостен процес. Това означава по-малко ръчна работа, повече автоматизация и огромно спестяване на време. Затова големите технологични компании инвестират милиарди в AI Agents. Те ще променят начина, по който работим, управляваме бизнеси и дори разработваме софтуер. Ако ChatGPT беше революцията в разговорите с изкуствения интелект, AI Agents са революцията в автоматизацията. Те не просто отговарят на въпроси, те изпълняват реални задачи вместо нас. И това е причината AI Agents да се смятат за следващата голяма стъпка в развитието на изкуствения интелект. ChatGPT срещу AI Agent. Много хора си мислят, че ChatGPT и AI Agent са едно и също. Всъщност между тях има огромна разлика. ChatGPT е изключително добър в това да отговаря на въпроси, да пише текстове, да обяснява сложни теми и да генерира идеи. Но след всеки ваш въпрос той чака следващата инструкция. AI Agent работи по различен начин. Вместо да чака всяка следваща команда, той получава крайна цел и сам решава какви стъпки трябва да изпълни, за да я постигне. Например, ако искате да публикувате нова статия в блога си, с ChatGPT ще трябва да го помолите да напише текста, после сами да добавите изображения, да качите статията и да я споделите в социалните мрежи. AI Agent може да автоматизира целия процес, да създаде съдържанието, да използва нужните инструменти, да публикува статията и дори да подготви публикации за Facebook и LinkedIn. С две думи, ChatGPT е интелигентен помощник за разговори, а AI Agent е интелигентен изпълнител на задачи. Именно за това AI Agents са следващата голяма стъпка в развитието на изкуствения интелект. Една от най-големите разлики между обикновения AI и AI Agent е, че агентите могат да използват външни инструменти. Представете си ги като дигитални служители. Те не разчитат само на знанията си, а могат да работят с различни приложения и услуги. Например, AI Agent може да отвори Gmail и да изпрати имейл, да потърси информация в интернет, да прочете файл от Google Drive, да запише среща в календара или да публикува съдържание в социалните мрежи. Всичко това става чрез връзки, наречени API, които позволяват на различните приложения да комуникират помежду си. Агентът избира кой инструмент му е необходим, използва го в точния момент и след това продължава към следващата стъпка, докато изпълни поставената задача. Точно това прави AI Agent толкова мощен. Той не просто генерира текст, а взаимодейства с реални приложения и автоматизира цели работни процеси. В следващото видео ще разгледаме какво е API и как AI агентите използват тези връзки,
за да работят с почти всяка онлайн услуга. API и HTTP заявки, обяснени лесно. Ако искате да разберете как работят AI агентите, трябва да знаете две важни понятия – API и HTTP заявки. Но не се притеснявайте, те са много по-прости, отколкото звучат. Представете си, че сте в ресторант. Вие казвате на сервитьора какво искате, той предава поръчката в кухнята и след малко ви носи готовото ястие. API е като сервитьора. То позволява на две различни приложения да комуникират помежду си. HTTP заявката е самата поръчка. Тя съдържа информация какво искате, например да получите данни, да изпратите имейл или да създадете нов запис в база данни. След като заявката бъде обработена, сървърът връща отговор, точно както кухнята връща готовото ястие. AI агентите използват хиляди такива заявки всеки ден. Благодарение на тях те могат да работят с Gmail, Google календар, Slack, WordPress, CRM системи и почти всяка онлайн услуга. Затова API и HTTP заявките са основата на модерната автоматизация. Именно чрез тях AI агентите могат да изпълняват реални задачи, а не само да водят разговори. Изграждане на workflow в N8N. След като вече знаете какво е AI Agent, е време да го накараме да работи. За целта ще използваме N8N, една от най-популярните платформи за автоматизация без код. Представете си workflow като поредица от действия. Всяка стъпка изпълнява конкретна задача и предава резултата на следващата. Например, когато получите нов имейл, workflow-ът може автоматично да извлече съдържанието, да го изпрати към ChatGPT за анализ, да създаде кратко обобщение и след това да го запише в Google Docs или да ви изпрати известие в Slack. В N8N всяка стъпка е представена като отделен блок, наречен Node. Просто свързвате тези блокове един с друг и изграждате логиката на вашата автоматизация. Най-хубавото е, че не е необходимо да сте програмист. Можете визуално да създавате сложни процеси само с няколко клика. Точно така се изграждат повечето съвременни AI агенти, като комбинират големи езикови модели, външни инструменти и автоматизирани workflows, които работят вместо вас 24 часа в денонощието. Single Agent срещу Multi-Agent System. Когато започнете да работите с AI Agents, ще срещнете два основни типа – Single Agent и Multi-Agent System. Single Agent е един AI агент, който изпълнява всички задачи сам. Той получава цел, взема решения, използва нужните инструменти и завършва процеса. Това е идеалният избор за по-прости автоматизации, като писане на имейли, анализ на документи или публикуване на съдържание. Multi-Agent System работи по различен начин. Вместо един агент, неколкома специализирани агента си сътрудничат. Всеки има конкретна роля. Например, единият агент събира информация от интернет, вторият я анализира, третият пише статия, а четвъртият публикува готовото съдържание в блога и социалните мрежи. Този подход е по-бърз, по-гъвкав и позволява изпълнението на много по-сложни задачи, защото всеки агент се фокусира върху това, което прави най-добре. Ако тепърва започвате, препоръчвам да изградите първо Single Agent. След като разберете как работи, лесно можете да преминете към Multi-Agent System и да създадете цял екип от AI агенти, които работят заедно вместо вас.